Седни. На годинка. На годинка е. Седни. Ела тук. Седни. Редо. Браво! Ела тук. Мини пред него. Седни. Седни. Той искаше да мине редом до тебе. Накарай го да мине редом. Ред. Айде ходете редом. Ред. Ред. Браво! Искам завой. Ред. Браво! Ред. Ред. Забави малко темпо. Искам още един завой в другата посока. Ред. Добре. Стимулирай го малко да дойде до тебе. Браво! Кръгом! Кръгом искам. Браво е! Браво на стопанката и на кучето. Редом, пак. Да седне. Седни. Остави го на място. Стоп! Накарай го да легне сега както там. Браво на кучето! Добре, сега можеш да го викнеш при тебе. Принц. Ела тук. Седни. Браво! Да мине до теб. Редом. Ред. Да седне. Браво! Спирам.